Здравейте, потребители на YouTube! Аз съм Дъзнака Про БГ и днес ще снимам на Дракен Сък с мой приятел Павката БГ. Кой си? Дъзнака Про ли? Да. И сега почваме аз до 24 ниво, колко време съм снимал на Дракен. Даже това е първият епизод, който си мисля с новия ми канал. Даже не си снимал никога. Не, аз не съм истинска знак. Не, бе, че... Викам, че нещо ти викаш, колко време съм снимал на Дракен, аз сам къде не си снимал ли? Да. Снимал съм със стария си канал, съм снимал доста клипчета. Със стария. И сега ще имаме да минаваме мисии. Хора само на мен, че това е каската ми и бронята ми са легендарни, просто се отсветих, само буките са легендарни. Само Ние снимаме. Само ще говорите малко по-силно. Викам, ние снимаме, Петър. аре, къде отиваме? Добре. Къде ще Къде ходим? ходим, бе? Аре, там, при дракона. Спартажите на Дракона, там ще убият. Двамата сме все пак. Да, пак ще убият. Ела в това, бе, ела в Топкол. Да убием това. Уничаря. Кой? Бе, уничаря. Какъв е той, бе? Аз за първи... Видим едно бяло цветар. Един бял не. За първи път чувам такъв играч. Такова чудовище. Да, бе, краса. Белия зъл ме уничаря. Беля зъл меничар. Чухте хора. Да, така, да. Името на сървъра ще го сложа в описанието. Няма. Името на сървъра е Грима. Името на сървъра е. Има име сървъра. И аз не знам. Не съм направил И как се казва сървъра, ще му го знаеш? грамак. Другите сървъри как се казват? Арастовон, Тегън, Атом, Тегън, грамак. Някой играл ли си в PvP? В PvP сървър. Какво е това, бе? Сървър за PvP само. И сам PvP има. Да. И дават двойно повече точки бонус. Ама там всички са маршали. Да. Маршали, Аз сам съм велик маршал. Да, бе. Не бе, Лъжец. не лъжа. Лъжец. Не лъжа. Лъжец. Велик маршал съм. Аз там играя вече от доста време и се бия. Ти знаеш колко трябва Аре. за велик маршал, знаеш колко? Аз почвам група срещу група. Не, учи се. Познавам група срещу група, влизай. Мога. На мене ми излезе. Мале, ще ги скъсаме, човек. Аз съм с легионерка и новобранец. Те съм напреднал Центурион, опитен новобранец и новобранка. Центуриона мога го убия с 2 удара. Сега сам трябва да ходя в Стопхолм. Що прие? Аз мисля, че ти ще играеш. Не съм виновен. Нове. Да, съм ти виновен, че не играеш. Толкова ли съм ти виновен? Да. Добре, сега ще изляза да ни се сърдиш. Добре, и те чакам в Стопхолм. Телепортни се с камъка. Ето излязах. Ама че 15 минути няма пускаш PvP. Добре, стонки пяска. Където пише Тегън Сол, където е тайно да стичим по хранилище, на него нали има едно остров. Да. Стонки. Мен не ми е за такъв остров, да ти кажа. Състезание група срещу група. Ще участваме ли? Аз излязах! Ти ще участваме ли? Да, не, няма да участвам, няма да участвам. Не, значи където е камъка на душата, нали, където е Тегън Сол. Да. Тя с камъка на душата ми. Горящо крайбрежие, да. Значи, нали, тайно да си чуем по хранилище. Да идвам в Тегън Сол. Тегън Сол и до него има едно тайно мистично хранилище. Тайно мистично изчадие, няма. Където е горящо крайбрежие, до него има ли един остров с камък на душата? Да. Ами, столунки и пише там. Пише тайно
Да, той тайно не стича. До него, нали, има един остров. До него има, да. Stone Cape ли се казва? Да. Или просто се казва? Не мога пуска, нямам 26 ниво. Трябва да ходим. Как те да не те пуска? Не мога пуска 24 ниво съм. Не, че не те пуска, ти не си ходил. Ела тук в горяшки. Трябва с някой на 35 ниво някъде си седи тук, че задува с тебе. Отчек, значи аз съм бил 2 пъти дракон, той ходил съм 2 пъти в свърталището на дракона. И съм оцелявал. Къде си? Ей сега идвам, лагър на съпротивата съм. Ето влизам. Ето. Ама гъ, чак там ли си бе? Аз няма да стигна толкова бързо. Аз не щяха, бе. Те ще ме убият, бе. Да, бе. Не бе, те са всички 26 тук, аз съм 24-то. Кака има там? Малко вил напрегам. Той иска да умреш. Я чакай. Сега идвам, почти съм при тебе. Ще скоча. Ама бе, тук е пълно с разни версияки. Пълвачки. Пълвачки. Тупавачки. Ето. Малко. Там има доста, бе. И как си дошъл до тук? Моля? Как си дошъл тук, ще има доста там? Ами, ти не мога да ме убие по смърт. Могат. Да, бе, мен човекът ме запалят. Мога да ме убие. А мен като ме запалят, не взимат по едно кръв, защото сме 9. Имам Оле, зад мен има едни. 274, 100. Мали човек ще ме убия тук. Да, ще убия, защото запалват. Аз съм 274, 100 съм съпротива, така съм запалят ще ти имаш 0. Ама все пак е нормално, аз съм танк. То пак за това. Айде, аз заминах! О, Стонпил. Stone Keep. Стонки. Личи се като П. Аз го чета. П. Дъста П. Какво ще правим тук? Ами, чай, аз не знам какво ще правим. Само викаш. Значи уби, трябва да убивам такива. Не, уби за 35 стари стражи, уби 25 възкръснали седени от Стонки, уби злия мирничар, за да си разпълт на търговец Окене. Възкръснала селянка. Аз се бия. Аз забия с селянки с точилки. Бият ме с точилките, бабичките му са бабички. Много се гърти. Бабешка. Колко е стражар. Да че го убия ли? Моля? Трябва да убиваш стражари. Да. Не ме нападнаха с това. Той е дърт стражар, не е млад. Какъв? Дърт. Или пише дърт стражар? Не е стар. То стар. Или дърт. Как искаш да пише? Дърт или стар? Защото на мен пише стар. А пък аз го мисля за дърт. Защото е доста грозен. По... Наблюдите тук. И аз съм бия. Знаеш ли ме, знаеш ли колко са бия? Да, ма ти си по-голямо ниво. И? Моят ти е малко по-трудно ще би от мене. Твърля мрежа. При мен то селен ще ме спука. То селен ще ме спука. На мен е малко ми дойдоха около 20. Аз
ще пазят отзади, стражари може. Айде арчер срещу арчер. Какво арчер срещу арчер? Ами арчер не стрелец. Ти арчер ли му викаш? Не, аз му викам да арчер. Селянин срещу Драконов. На кой ли ще би? Драконовия! Да, селянина да би дракон. Е невъзможно. Да, бабички с точилки напада дракания. Те с баби ма нервят. Той пък и зад мен идват баби. Селянин от стоинки. Столки. Трудно е да го... Добре, тук е стария ми умничар. Тука ли? Да съм готов за бой, нали? Аз за умничар. Ловна мрежа! Мале, тук много ме бие. Евди. Ловна мрежа му хвърлих, сега в гръблия птица. Ти защо виждаш ли го? Да. Гръблия птица му хвърлих. Той е мой левел. Да, значи те са жълт. Ловна мрежа трябва да хвърля. Той е нефратар, бял. Бос чудовище. Обаче го може да се защитава. Може да се съжитава. Найди да спинкаш. Нанина мелничан, нанина мелничан. Вземаш на Бака трябва да кача това. Аз трябва да бия сега тия неща. После ще може с моите мисли да кача 25 ниво. Колко ти остават точно? Колко преводомчета? А? Колко преводомчета ти остават? Ами... 6. От нас мисля, ще спечеля 10 000 и няколко точки. Майко. От коя танките? Сега ще кажа. Аз от 28 съм дигнал, значи 2 квадратчета и половина съм дигнал. Ето, на стари... Ай! Значи да убия 25 на стари алхимиста, да убия там избягали експерименти от 35, намери книгата на Сота Нефтари в забранените библиотека, накрая занеси книгата отец цели скривалище урен, ще ми даде 10 000 и няколко точки слава. Не точки слава, а точки опит. Не започна поредица. Започна поредица. Хубаво. Кой ми кажеш? Ако ми кажеш, то имаш проблем магазин. Ама вече трябва да убивам стражари. Колко стражара? Опратим някакъв млатен трон на 31, само че Ромейн стрелата. Българин ли? Да. Ма няма, много голям лев няма. В смисъл, по-голям лев е кой да се интересува. Аз мисля да му пращаш. Не, той ми праща. Не, аз мисля да го приемаш. Да. Ела ще трябва да бъдем такива стражари. Колко още ти остават? Ами стражари, убил съм 7 от 35. Уха, колко доста. Ето и селяне... Тия селяне от сон клипва 25. Мах да убия и такова. Колко си убил от тях? Кои? Аз да убих всичките. А тия селенки да убих. Само ти остана стражарите. Легендарен съм дълъг с такава неща. Ма ти трябва що спеца. Да. А ти имаш 0,0. Да. Човек, значи ти на Майнкрафт, не на Майнкрафт на Дракен, човек един мой приятел 45 ниво и не може да се справи тук сам. Убиват го. Коля? 45 ниво. Може да се бих, знаеш ли, може да се бих между едните светове. Не би са тук и го убиват. Може да са на неговия лев. Ама няма са. Няма, са на неговия, по-малък лева са от неговия. Стражари колко са били, не знам. Що ми ги бих между единия свят, значи се излага. Добре, 12 имам бичи, 35. Аре, идвай да заобикаляме. Уху, откът трима. Дай, за тебе има убиги, аз тя ще ги убия.
Да. Ето бих. Добре, още 20 минути трябва да успя. Ти 15 ли са бил? Да. Колко доста имаме? Не, ела така. Пълно ли са стражари? Моля? Къде има стражари доста, че искам да аз да бия. После ще ми помагаш, нали ще ми помагаш моите мисии? Да. Защото имам доста лаборатории на лъжите, имам доста мисии там. Колко дълго ще прави този епизод? Я рекам там половин час. Половин час. Ти колко искаш? Не толкова се помича. Ако искаш, нали в описанието напиши, днес я се напиши. Къде отиде? Значи някъде. Човек, Ела да влезем и падна и влезем, защото... не обиколихме цялото. Но това аз живях. Но си съм 24 ниво, ти тук са славички, май. Че колко... Тъс мисля за кое ниво е? Кое? Тъс мисля. 28, 27. Не, ти можеш в принцип сам да се е минал, да се е минава. Не, отпадна това. Като си сам можеш... Да, знам, що то билата. Се нещо ли и ми уничава го. Да. Не спад, не спад. Аз излязах и сега ще вляза. После искаш ли там някъде ще каня един на скръвалището на Драк, да ни помага? Не скривалище. Хайде. Свърталище, хайде, да. Его! Чакай. Как съм стан 25 ниво? Много ниво е 26 ниво! Стига съм западали винаги по-голем нива от мене. И искам да си купя маймунка. Латка. Те ключа това да пустят. Няма ключ. Чакай. Пазя ти гърба. А? Имам, значи, магически броня на 25 ниво. Имам магически... напусни си гилдията. Що? Да те покана в моята. Колко човека сте там? 6. Дай. Напусна ли? Да. Не си. Съм. Напуснал ли съм я? Да. Те там направо. Кой ли е гилдията? Вау. Аз тя е моя. Обаче само 25, 26, 27 от дракона вправо. Само ни двамата ли сме тук? Всички други няма. Оле, тут много бия. Какъв ранг ли са всички драки? Никой не е повече от опция да играят. Никой не е повече от тръпите. Да. Да, ти не си опитен даже. Не бе, те повечето му приятели вече не играят. Не са само 3-4 човека в тази да играят. Ама да че нещо така накаря само приятели. Чек, може да питаш после на 45 ниво за и нещо. На 45 ниво дете по-лек да го питаш за паса. Като приятели да съм. Кога ще стане ти нещо? Моля? Кога ще стане ти нещо? Не знам. Никога. Не, то клас. А? То малко. Как ще спрете се сърде, човек? Съречно тонки. Така. Силен дори. Атака. Гледай каква атака направо правя. Аз направя петата световна война.
Мога ги при мен остава малко. Ти помагай, аз съм малко дилоза тук, ще ме скъса за 2 удара. Мила към мене. Не отбързо да стигна. Виж, ме убият, бе. Аз трябва да съм някакъв геймър про, че да стигна. Спасихте. Сега и аз трябва да посъда дали. И ще казва стражари, аз ще ги стрелям. Вече стражари, че трябва. Защити ги. Убихме ги. Отвънници! Аз съм бил 17 от 35. Не и пак. Ни правим тук световната война. Да. Световната война, знаеш какво е световната война? Да. Световната война да учили, че 20-30 играча стоят от полета на PvP и да са бити, всички да имат коне и да са гони, но аз съм го правил на стъпа. Но ти нямаш кон. Не с този герой, на миналата версия. С един магиосник на 3. И беше моя със. Не на миналата, там миналата. Но нямам търпение 5 март за новия ивент. Да, на Маргулов. Значи, ако някой, нали, се питал за ивента на Маргулов, ивента на Маргулов ще бъде на 5 март. Да, няма коя година. Мога да кажем 2020-та. Да, е. Преди на 30 години чек. И само разбрах една много, много гадна новина, че ивента на Драгън ще дойде в следния пакет, ще дойде чак до ръточевна година. Да, ме е чудно какви ли награди ще има на този ивент. Знам само, че на ивента на Карабоса ще дойде, значи април. Пусна ми шперц. Колко? Един. Ще дойде април месец. Този ивент април месец чак. Да, на Карабоса. Няма ли да 5 март да има ивент? Да, ще има на Маргулов. 5 март какво ли ще им дава? Само знам, че да е оня червения кунят това хубаво. О, дед го иска. Да, дава лунната походка. Дава там някакви ликрати шапки. Дава там... Не забравя го. О, ще струва да минаваме. Искаш ли да оставим двамата на 28 ниво и да минем ивента? Виж сега то, колкото повече хора, колко повече хора сме в групата. А как да минеш ивент? Ти ми е чудно. Примерно на върху ивента. Трябва да имаш сребърни есенции, за да може да се биш. Без сребърна есенция това не може да биш. Да убим момичара. Значи, примерно биш вълците. И то ти падат едни купички. И като смисъл правим такива катленици с кръст, и ти трябва да събираш катленици с кръст, и колко повече катленици имаш, толкова по-работи толкова повече работи да. Ето го тъмничара. И така. Да. Ще го засметя с птица. Добър глуп, той трябва да се придове. Трябва да трепиш върху лаци и като ги трепиш и ти пускат такива стъкленица. Трябва да имаш така си 25 стъкленица да придовеш. И като събереш всичко, ще ти даде награди или само като събереш няколко, той ти дава по една награда? Ти знаеш колко стъкленица трябва да събереш? За да минеш целия ивент. Колко? 900. 900? 9000. Обаче ще даде доста неща. И ме е чудно колко ли ще дълъг ивента. Но то пак нищо не ми даде. На мен ме качва леото. Обаче имам още 7... Имам още 12 победия. 12. То тук няма стражар, бе, тъйче. Знам. Трябва. Трябва да погледнем. Човек, чувам ли са хубаво? Чувам ли са хубаво? Да. Лаптоп е. Ти на лаптоп ли си? Да. Ама с мишка или от самия лаптоп мишката?
Мишка, разбира се. А? С Мишка, то неудобно къде чеше? Неудобно самия лаптоп. С Мишка. Даже движичка. Мина ли си мисията? Да, тук това има. Не знам, на мен беше чудно, ма ние не дойдохме. Това е мост към листата. Искам да взема мост. Колко струва маймунката обаче? Колко си взел за мен? 3900... Не, 3900 бъдат. Има най-ефтиното, кое е чудовището там? Моля? Кое е най-ефтиното чудовище? Най-ефтиният спътник. Маймунката. Не е маймунката, бе. Маймунката не е тук. Че... Те това е синият драконист. Да, синият драконист е най-силния. Не най-силния. И най-бързия. Не е бързия. Бърз е. Не бе, дракониста е спътник. И е, значи маймунката не е. Но след това е дракониста. И как можеш да яздиш драконавър? И то, нали, от някакъв дракон да изглежда. Не знам къде се купува. Не знам, вече не знам где се. Той е драконист. Драконавър е. Драконист! Драконистите са малки. Не са малки и ти растат за пак. Знаеш някой друго на чувстваш ниво, където ще казаш, че ще може да му даде паролата? Казах ти, че го питам, не съм го Не, питал. не е тоя. Не е той дете сърдит. Кой? Нали кажа, че познаваш някакъв още на 42 без ранг? Дето каза, че ще даде паролата си. Обещал, че я. Не, с ранг е. А? И не ми е обещал. Нали ти каза, че ще му че да дам. Да, обещал ми е той, който не е ферма. Странна логика. Да. Сърди ти и обещал, че ти дава паролата. Ма той преди му се разсърди. Преди ти се разсърди или сега ти се разсърдя? Преди да ме се разсърди. Не. О, 4. Стражан. Добре, после чуем да минавам моята мисъл. Не, бе, после една твите. Как кой ще ми на моята мисъл, бе? После. След пипи, след нуй, след уй. Да и почва да крещя. Че ме нервяш. Пак казвам, уважаеми зрители, нали, бронята ми и шапката ми не са легендарни, аз не са качество. Няма стражани, ме някакъв. Той е луд. Какво ми кажеш? Нищо. Той е луд ли ми кажеш? Не. Значи това правя себе. Нищо не се казал сега, нищо. Сега ще накарам да отидем в полета, ще напусна групата, ще накарам да се сложиш на PvP, аз на PvP ще напусна. Невъзможно да го накараш да сложа PvP. Да, бе. Айде, човек, искаш ли? Чакат ми утре, ще направим засади на такива на 45 левели. Какво? Не, бе, направим засади на 45 левели. Значи, спрямо, ние... Знам, че ще ме накараш да се бия с тебе. Не. Да. Всеки се пробва да ми го каже, обаче аз съм развал. Не, наистина. Не, бе, не те бия, аз искам да те биеш да убия. В принцип, да, възможно. Я пусна атаката на 26 ниво, искам да я видя. На 26, кое беше на 26, бе? Ми дето я печелиш. Ми гледай. Ей тая. Слаба е. Слаба е, бе. Тъс ли е с... Аз мислех, че... Той дето удраш. Не, бе, виж сега то, кървам да върташ удар. За... Аз на 26-то печеля танцът на остриетата. Остриетата ще танцуват около мене. Направо. Не, танца на остриетата, знаеш какво е? Героят ти почва да се върти, нали, да се върти напред, обаче и ги удря. Вау. Нещо като на тъпчемостта, или бе. Аре, колко че остават се трябва да жаре? 6. Ние убихме ли един? Моля? Аз ще пазя гърба. Какъв гръб правиш? Те ще отмеряме, бе. Да, тук има при мен 4-3 там. При мен има 15. И бро,
Аз към 12. Не знам, че ще ме убият на 2 до 12 тимата. Аз умирам. Не, аз умирам пак. Да. Не. Уж. Гледай колко кръв имам. Аз ще оживея. Той аз ще живея, защото ти ми дойде и ми помагаш. Не съм идвал да ти помага, просто дойдох да не ме убият. Че да ми помага. Много си тъп. Да, при те имаш 2 скелета, при мен имаш около 15. Имам си 28 ниво, кой искаш? О, хайде. 3 стражара ти остават. Дойди. О, още един стражар. Абе, убити всичките, бе. Чакай, ще убия още един стражар, бе. Ще ме досаш. Ако умреш, няма да те живу. Аз се телепортирам с връщане. Сам да го убия, връщам се. Чакам те там. Аз ще съм първи. Ти ще си последен. Аз съм първи, аз вече съм там. Аз вече съм там също. Аз бях вече тук. Аз вече от 2 минути съм там. Направо, нали, да ти като до мен, ще си дай. Ще направя нещата. И гейм, да бъде красиво. Тая мисия човек сега ще кажа колко ще ми качи, бе? Не знам. Ще ми качи. И аз да видя дали те мисля също Ще ми даде 28 отвъдника, 20... Чакай, ще кажа, моята мисля ще ми даде, чакай, 40 въдника, 30 такова с желязо, Учи желязо, 30 сребърни монети, 7 мед, другата ще ми даде 51 отвъдника, 38 сребърно, нали? И 13 мед. Втората ще ми даде... Чакайте, с не искам. Да ще махнем. Втората ще ми даде 22 отвъдника, 13 сребърни монети, 33 мед. Чакай, тия мисии опитни ти ли дават, бе? Тия мисии опитни ти ли дават? Да, просто не ти казвам опита. Да ти кажа ли опита? Да. Значи първата мисля ще ми даде, сега ще кажа. Сега ще да видим, че... 9300 ще кажа. 9340. Втората ще ми даде 8786. Ти ще ти пише. Третата е 7890. Четвърта... не, едната е пропуснах. 4246. И той са. Такова. Идвай в лабораторията, може ти чакам то. Не, супер. На мен тази мисия сега изпълняхме да 28 отвъдника, 21 сребро, 8 мед и 4548. 4541. Аз мене? Да, ме помагаш. Що е ли? Само да видим къде беше мисията, че аз вече направих като ти кричите като от. Лаборатория на лъжите. Чакам там. Окей, ще. Чакай малко. Какво иде? Аз вече се телепортирах ти докато кажеш те. Чакай. 24-26 ниво ще кача там, бе. Няма да ставам 28 ниво да ги миля. Чакай малко сега. Къде го чуваш? Пак. Его! И пак стръгна, бе да ти пука. Не, бе. Върна ли са? Его! Да. Върна. Бе, в лабораторията на лъжите. Да, чакам те там. Ога съм знал 3 квадратчета. Аз трябва да убия такива, би там избягалите експерименти, 25 не Така втори. е, какво чета това клипа, е го спрано. Ай. Не се ще го спра. И да, хора, това беше от нас. Да, довиждане, нали ще има още много епизоди. Чао. Даже го